Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Петък. Овен. Днес сте във властта на неподходящи контакти. Добре е да ги избягвате. Всички проблеми, с които се сблъсквате в този ден, са породени от нежеланието ви да премълчавате. Телец. Колкото и да е силно желанието ви да се притечете на помощ на човек, който заема важно място в живота ви, преценете дали не правите непоискано добро. След обед ще усетите завист. Близнаци. В този ден сте вдъхновени и готови да поставите началото на творческите си идеи. На работното ви място цари спокойствие. Трудностите може да са породени от рискованото ви участие в спекулативни сделки. Не взимайте прибързани решения. Рак. Не бива да засягате близките си и да спорите с вашето дете, ако не сте доволни от оценките му. Мислете за предстоящите задължения на работното си място. Отложете деловите срещи. Лъв. Денят ви обещава отлично самочувствие и душевна хармония, ако не забравяте, че самоанализът ви носи полза. Имате намерение да започнете нов бизнес. На работното място сте разсеяни. Дева. Състояние сте да се справите с задълженията на работното си място. Оправете лошото си настроение, породено от некоректността на ваши делови партньори. Везни. Справете се успешно с задачите си на работното място. Деловите разговори са успешни. При желание от ваша страна се заемете с творческа дейност. Полезни са всякакви срещи и разговори. Скорпион. Не се колебайте при взимане на важни професионални решения. Внимавайте с новите делови запознанства и анализирайте всяка дума, която чувате. Бъдете внимателни в думите и действията си. Стрелец. Нуждаете се от разтоварване. Очаквайте промени, свързани с материалното ви положение. Отпуснали сте се и трудно ще се справите с професионалните проблеми, които изискват светкавично разрешаване. Козирог. Отложете планираните разговори. Непредвидени разходи ще нарушат стабилността на бюджета ви. Подхождайте разумно към това, което ви се случва. В очите на околните сте стабилни и спокойни. Водолей. От сутринта сте в добро настроение, защото думата ви се чува и всичко казано от вас се приема без противоречие. Начинанията са успешни. Обмислете ги и пристъпете към действие. Риби. Имате сили да завършите работата си. Предпазвайте се от измама. От значение за професионалната ви кариера е да докажете на колегите си, че сте коректни. Издигнете авторите си. На работното място се справяте отлично. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.